от такова. Айде. Да. Боже мой. Снимах и хората. Магадма, не отивай в хората. Не отивай нататък, че снимах хората. Обръщай. И кучето по-малко. Много се получи като цяло. Чакай, му стоп. Айде, казвай. Няма. Познаваш? Да. Сега ще дойде моята приятелка, за да направим един. Айде. Ама, що се жопаки, бе? Няма, не трябва ли да си строли? Не. Баси майката. Гледай къде отива в хората да кара. Удобно. Аз не съм стролер. Не обуй си ги. Докато си ги облада го на... Готово, пуснах ви. Как ще се размажете? Тук има много камъни. Елате насам, де. То няма му. Стойте една до друга, че така не мога да фана. То нищо избягало. Много падам. Да спирам.